Здравейте, аз съм Ваня Димитрова, един от основателите на Дигитален Търновград. Това е сдружение, което се занимава с организиране на различни събития. В Велико Търново всичко стартира през 2020 година като една инициатива между двама приятели, аз и Александър Иванов. Хора, които вярваме в доброто образование и доброто бъдеще на младите хора в Велико Търново. За нас ще ни е интересно да ни разкажете малко повече какво е предприемаческа екосистема. За мен лично това, което работи, наистина вярваме с моя съдружник Александър Иванов, че работи за града, е една работеща колаборация между университетите, бизнеса, НПО сектора, младите хора, тъй като Велико Търново е града на младите хора. Тук се обучават над 15 000 студента, имаме близо 6 000 ученика, така че това е нашата таргет аудитория. Разбира се, абсолютно всички хора са добре дошли на нашите събития, но най-вече го правим за младите хора на Велико Търново, защото ние милеем за града и смятаме, че той има абсолютния потенциал да се превърне в дигитален и технологичен хъб на Централна Северна България. И затова сме впрегнали всички наши усилия да го направим това нещо. Смятаме, че се получава. Вече 4-та година работим в тази посока и резултатите са обнадеждаващи. Все повече хора присъстват на нашите събития. Нещата, които правим, са обучения в посока основи на дигиталния маркетинг, лекции месечни с топ лектори в сферата на дигиталното и технологиите, тематични конференции. Миналата година направихме един 3-дневен хакатон. Така че тази година, 24-та, ще направим всички тези събития наново, с нови лектори, с нови гости, както и ще надградим с една предприемаческа академия. По-интересна ли е дигиталната предприемаческа екосистема за младите хора? И как те да бъдат привлечени? За мен лично е по-интересна за тях, тъй като все пак и поколението Алфа, с което ние вече работим. Повечето хора ги определят като екранните деца. Това са млади хора, които са родени с екрани в ръцете и ние разбираме тази тяхна потребност да постоянно нещо да се случва пред очите им. Те са по-скоро насочени към видеосъдържание, така че ние насочваме нещата, които правим в тази посока. Разбира се, залагаме изцяло на физически събития. Това също е стратегия, не е случайно. Много хора ни питат защо не стримваме, защо не публикуваме видеа. Това е нарочно, не защото не можем. Искаме да ги докараме в залата тези млади хора, да ги откъснем за малко от екрана, да дойдат, да се запознаят с тези топ лектори, тъй като смятаме, че е уникално да дойдат в Велико Търново такива хора от този ранг, абсолютно безплатно, и те да могат да се видят с тях, да поговорят, да минат опит, идеи, мисли и така нататък, да се запознаят с други хора на тяхната възраст, може и не на тяхната, но техни съмишленици, така че може да се роди някакъв стартап, някакъв нов бизнес. Това ще ни зарадва най-много и мисля, че вече вървим смело в тази посока. Хакатона, който организирахме, показа това нещо. Имаме 2-3 идеи, които имат абсолютния потенциал да се превърнат в бизнес и са подкрепени от определени бизнеси в града. С какво се отличавате от другите предприемачи? Абсолютно всички лектори, които идват на нашите събития, са наши съмишленици. Те вярват в това, че Велико Търново има потенциала да стане този дигитален и технологичен хъб в Централна Северна България. Ние нямаме бизнес ангели, нямаме донори, нямаме на европейско финансиране, нямаме никакво финансиране. Всичко се случва на абсолютно доброволни начала, на чист ентусиазъм. Така стартира с една инициатива между нас двамата. Вследствие решихме да направим все пак и юридическо лице, което да стои зад инициативата, за да може да бъде все пак и по-официално цялото нещо. 4 години вече опита, мисля, че са абсолютно достатъчно да ни покажат, че можем да го облечем в юридическа форма. Така че това е нещо, което мисля, че ни отличава от останалите. Значи ние работим абсолютно на чист ентусиазъм.